Над 5 милиона лева приходи от търгове, найми и други стопански дейности през 2018 в община Стара Загора. Изцяло обновяват стадиона в град Гълъбово за 2 милиона лева. Реконструкцията започва днес, първа копка. 2 години от каноническия избор на Старозагорския митрополит Киприан. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Екатерина Михайлова. Над 5 милиона лева са средствата от общинска собственост и стопанска политика в бюджета на община Стара Загора за 2018 година. Тези данни съобщи ресорния заместник кмет Красимира Чахова. Над 5 милиона лева са средствата от общинска собственост и стопанска политика в бюджета на община Стара Загора за 2018 година. Тези данни съобщи ресорния заместник кмет Красимира Чахова. Средствата са от продажби, наеми и приходи от други стопански дейности. Най-важните дейности в отдел общинска собственост през годината. През 2018 година бяха поетапно въведени кадастралните карти в 49 населени места в община Стара Загора и това налага проектуване на всички имоти, които са общинска собственост. Постартирали сме вече този процес. Към момента сме актували 765 имота и сме деактували 115. През 2019 година ни предстои доста голям обем от работа, която трябва да свършим. Внедрили сме специална програма, която така да улесни този процес на актуване. Стартирали сме процедури за отнемане на нереализирано отстъпено право на строеж. На 8 имота е отнето правото на строеж, 204 имота имат законно реализирано право на строеж и за 164 имота още сме в процедура. След решение на Общински съвет сме реализирали 73 продажби без търг и конкурс на стойност 1 643 000 лева. Без търг и конкурса продаваме имоти, които са с право на строеж, общински жилища, прекратяване на съсобственост и на имоти с реализирано учредено право на строеж. След решение на Общински съвет сме провели 8 търга, в който сме търгували 222 имота. От тях сме продали 24 за сумата от 1 031 000 лева и така общо реализираните приходи от продажби възлизат на 2 675 000 лева. 258 броя са сключените договори за наем на нежилищни имоти, 197 броя са сключените такива за рекламно-информационни съоръжения, а приходите от наеми са в размер на близо 900 000 лева. Община Стара Загора разполага с 666 броя общински жилища, 20 от които къщи, намиращи се в областния град и селата Дълбоки и Калояновец. Красимира Чахова припомни, че на 9 януари ще се проведе търг в община Стара Загора за отдаване под наем на 20 гаража, общинска собственост и всеки, който иска да участва, трябва да закупи тръжни документи до края на месец декември. От днес за 13 дни до 23 декември затварят за движение булевард Руски в участъка от улица Свети княз Борис до улица Генерал Гурко. Промяната в движението се налага за осигуряване на безопасното организиране и изпълнение на строително-монтажните работи. Първа копка за обновяване на стадиона в Гълъбово бе направена днес. Обновяването на спортното съоръжение ще бъде извършено в рамките на споразумението за корпоративна социална отговорност, подписано между ЕИС България и община Гълъбово.
Първа копка за обновяване на стадиона в Гълъбово бе направена от кмета на общината Николай Тонев, Оливия Маркет, изпълнителен директор на Американската централа и представители на фирмата изпълнител. Обновяването на спортното съоръжение ще бъде извършено в рамките на споразумението за корпоративна социална отговорност, подписано между ЕИС България и община Гълъбово. Днес е поредният хубав ден за Гълъбово. Днес е ден, в който спортната общественост ще го помним дълго време. Ден, в който ЕС Гълъбово правят поредния жест към общината. И хубавото е на обектите, които те са финансирани, че те дават облика на Гълъбово, тъй като първото нещо, с което се съобразяват преди да инвестират в даден обект, е общественото значение на дадения обект. Така, правяки един поглед наоколо, виждате, че уния обекти, които са построени от всички инвеститори на наша територия, дават облика на Гълъбово. В годините спечелихме много проекти по област, по европейски програми, по държавни програми, но те са така са финансирани, че се съобразяваме с доста други неща, освен с желанието на жителите на общината. А обектите, построени от инвеститорите на нашата територия и в случая от ЕС Гълъбово, са уния, от които ние имаме нужда. Позволете ми от името на общинското ръководство, от името на жителите на община Гълъбово, да благодаря на ЕС Гълъбово, че въпреки задълженията, които имат финансови към държавата, имат и такива и към община Гълъбово. Стойността на проекта е 2 милиона лева, като площта на целия имот е близо 200 000 квадратни метра. Трибуните са в размер на 1030 квадратни метра, близо 1000 ще бъдат и стоящите места за публика с достъп за хора с увреждания. Ще бъдат изградени и 100 паркоместа. В АЕС наша мисия е подобряване за живот на хора. Затова в Гълъбово преди малко време правихме реновацията за младежки центъра и сега много доволен съм да започна нов работа. Тази път реновация в стадиона. До този момент инвестициите по договора за корпоративна социална отговорност са в размер на 7 милиона евро. В съседство с средства на ТЕЦ Контур Глобал Марица Исток 3 пък ще бъде изградена мултифункционална сграда с 4 зали, където ще бъдат пренесени музейната експозиция и картината галерия. Първата копка ще бъде направена през януари следващата година. От началото на годината ТЕЦ ЕИС е работила с 97% от разполагаемата си мощност. Това информира Оливия Маркет в отговор на журналистически въпрос. По повод на скоро проведената в полския град Катовице международна конференция, посветена на екологията и намаляване на въглеродните емисии, от ЕИС обявяват, че възнамеряват да намалят този вид емисии с над 70% във всичките си централи по света. Добивът на въглища и производството на електроенергия от лигнитни въглища са изключително важни за България. Няма съмнение, че в краткосрочен план 5-10 години не само нашата централа, но и останалите централи в Маришкия басейн и мините ще продължат да бъдат абсолютно необходими за осигуряване енергийната сигурност на България и гарантиране на нейния икономически растеж. Това подчерта пред журналисти Оливия Маркет. Той не се ангажира с прогнози за по-дълъг период от време, като напомни, че в момента технологиите се развиват изключително бързо. 39 кандидатури за съдебни заседатели за окръжен съд Стара Загора с мандат 2019-2022 са одобрени. 8 от кандидатите са с квалификация в областта на педагогиката, психологията и социалните дейности. 39 кандидатури за съдебни заседатели за окръжен съд Стара Загора с мандат 2019-2022 са одобрени. От общинските съвети на Казанлък, Черпан, Гълъбово и Раднево няма постъпили заявления за кандидати за съдебни заседатели, поради което такива не са и предложени. Припомняме накратко изискванията за съдебни заседатели. Те имат равни права и задължения със съдиите. Кандидатите за съдебни заседатели трябва да са на възраст от 21 до 60.
68 години, да имат настоящ адрес в общината, да са завършили най-малко средно образование, да не са осъждани за умишлено престъпление, независимо от реабилитацията и да не страдат от психически заболявания. Желаещите да станат съдебни заседатели не могат да бъдат съдебни заседатели в друг съд, не могат да бъдат общински съветници в съдебния район, за който са избрани. Те нямат право да участват в ръководството на политически партии, коалиции и организации с такива цели. Кандидати не могат да работят в съд, прокуратура, следствени органи, МВР и други органи от системата за национална сигурност. Най-малко 10 на 100 от лицата, които се включват в списъка на кандидатите за съдебни заседатели, трябва да са със специалност педагогика, психология и социални дейности. Мандатът на съдебните заседатели е 4 години. Навършват се 2 години от каноническия избор на старозагорския митрополит Киприан. Припомняме, той бе избран с гласовете на 8 от присъствалите на избора митрополити. На 11 декември 2018 година се навършват 2 години от каноническия избор на старозагорския митрополит Киприан за епархийски архиерей. Припомняме, че тогава в синодалния паракли Свети цар Борис за него гласуваха 8 от митрополитите, които присъстваха на избора. За тези 2 години митрополит Киприан донесе благодатния огън от Божи гроб, 2 пъти извърши ритуала умиване, а 3 пъти в града пристигна негово светейшество българският патриарх Неофит. За 50 годишнината от интронизацията на митрополит Панкратис, патриарха на Москва и цяла Русия Кирил, за 140 годишнината от освобождението на България и за честванията по повод 180 години от рождението на старозагорския митрополит Методий. Той освети единствения храм в България, който носи името на Свети патриарх Евтимий до ректората на Тракийския университет и новият параклис Благовещение на Майка Богородица, предназначен за близките на лишените от свобода в старозагорския затвор. Владиката участва в спектаклите «Молитва за Стара Загора» и «Моление за Стара Загора» на мемориалния комплекс «Бранителите на Стара Загора», а на няколко пъти застана и на диригентския пулт на сцената на Държавната опера с Моцартовия реквием «Миса Криола» и други. На входно-изходните пътни артерии на Стара Загора бяха поставени православни кръстове. Възстановени бяха културно-просветният отдел при Старозагорска митрополия и издаването на 2 печатни издания за деца Божествени искрици и за възрастни Нашата вяра. Светна коледната елха на централния площад Севтополис в град Казанлък. Събитието премина под мотото «Под звездното небе». Вижте повече! Казанлък засия коледната елха на централния площад Севтополис. Начало на празничната вечер дадоха децата на града, които гордо се включиха в коледната фиеста. Дефилето на над 800 казанлъшки момичета и момчета с карнавални костюми на приказни герои премина през централните улици на града. Вълшебните същества, пресъздадени от деца от училища, детски градини и читалища, зарадваха жителите и приятелите на града на розите. От празничната сцена те поздравиха публиката, за да може дядо Коледа да даде сигнал за запалване на 16-метровото живо коледно дърво. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова поздрави своите съграждани. На вечерието сме на най-хубавите празници – Коледа, Нова година. Знам, че очаквате с нетърпение да светнат лампичките на коледното дърво. Те тази година ще бъдат различни и много интересни. И за да не става дълъг този момент на очакването, само ще ви пожелая да сте здрави, да са здрави семействата ви, на децата и учениците, да се сбъдват желанията и дядо Коледа да обещае да ги изпълни всичките до едно, на всички пораснали деца, освен да са здрави, с труда си, с уменията си, да направят така, че семействата им да са здрави, силни и сплутени. Казанлък да е прекрасен, да се радваме и да сме едно цяло. Семейството на Казанлък. Светли празници и успешна 2019 година!
Елхата засия с празнична украса, която тази година в Казанлък е под мотото «Звездното небе». Комисия с членове на Младежки общински съвет Казанлък и представител на местната медия определиха трите най-атрактивни костюма с най-оригинално представене пред публиката. С парични награди бяха отличени децата от детска градина номер 17 Славейче, детска градина номер 13 Мечопух и профилирана хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Всички получиха много лакомства и подаръци от община Казанлък. Красиви фойерверки озариха централния площад за тържествено начало на коледно-новогодишните празници под звездното небе. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Повече информация четете на сайта ни загоранews.bg. От мен е Катерина Михайлова. Хубава вечер!